Здравейте, днеска ще сме Trip Gaming, понеже просто събрахме екзодия. Да, Мата дойде, взех си електромотрет, просто трябва да бъдем Trip Gaming в момента. Ще правим пендом дек профайл на Performable, Magician, Zebra, Endymion, Mythical Beast. Дек профайл. Супер силен, не е много скъп и без спечели. Нищо не е спечелил, но е супер силен. И да. Играем два жокера, понеже Konami се пуснах само на 2, иначе трябваше на 3. Най-стилно много сумам дека, много ми харесва, добавя ни половината дек. 3 сорсера, за да теглим на джокера, ако не сме го стигли, просто го добавям от сорсера. И без това имаме с 2 карти, които винаги може да ги щупим и така, и после даже да резолваме Divine Strike. 3 Celestial, понеже е скаран, понеже level 4 да правим level 4, rank 4, понеже ще удари комича не може да добавя от всичко, понеже имаше таргет за Pendulum Call, понеже е висока скала, понеже таргет за Harmonize комича, а тази карта е най-силната, окей. Може да няма splashable ефект на най-силната карта. 3 Harmonize, понеже ни е или Багуска, или Dual, или Utopic, Future, Draco, всичко не, тази карта е the best. Се добавя всичко. Просто е едно. И е решил и също така върви добре с Celestial, защото може да го бъфи. Battleface може да минем нещо, което е на 2700, на под 2700, така не знам. Сега, Zephyr Engine. Играем само, че нямаме нужда леводничката да я брипваме. Всички знаем. Теглим 5 зефрата и хвърляме зефрануи. Да. Играем почти 11 зефрануи с 9 зефрата. Сега почваме всички убийствата. Всички са на супер, да се учиват с другите карти в дека, понечко на този дек. 3 Cerberusa. Да се добавяме джакал. 2 джакала, да го теглим. Един мин джакал, понеже той ни казва нормал съм. Махаме 3 каунтера, играем по Ниберо. Играем по Ехедра, най-лесната карта. Searchable Upstart. Също това дек е толки митика убийствата, може да по-тихо. Понеже играем Sorcery. Може по-тихо е. Понеже играем Sorcery, може да си ги чупим винаги да ги резолваме. И играем 5 индимени карти, защото играем само кои карти, не играем тъпите. Не играем рефлекшни, понеже според мен са тъпи. Не играем другият тъжен, според мен тъпи, играем само най-силните. Най-силните са наистина. Играем само най-силните и без това са нещо като джакал, понеже той го играем само като ако изтегнем тези две карти да не ни е дед маджестито. И да, почваме с спелките. Да, общо това да играем само powerful спелки. Само спелките си добавят всичко. 3 Oracle, 3 Providence, 3 Alliance, 3 Pendulum Call, 4 Oracle. Какво повече ни трябва? Този дек като покрай хен трябва да играе покорящо от всяка карта, това да ги добавя. Играе покрай Ниберо, понеже играем чакал на 15 и може да направим просто 5 самона, защото Pendulum дек. Играе покрай Велор играе, защото не гледайте до нещо, сме го окей, още 5 неща резолваме. Не играе покрай Дрол, кой играе Дрол? Кой е толкова тъп да играе Дрол? Кой играе Дрол? Това трябва, защото се сърчваме и така се правим така ни гейта просто. Просто. Зърсим го да чупим зефрано и той ни казва търси на ново, в следващия ход пак имаме онлайн гейт. Играем слаби карти като Dark Lord. Let's go. Сега екстра дека. Екстра дека е шанс. Играем един Gravity Controller. Защото понякога сме изтеглили този пич такива зефрат и просто искаме да го направим нещо да могат да произведем зефрано или Jackal King. Да. Ударих Pendulum дека, няма значение. Играем този, да играем покрай Ниберо, понеже просто призваваме него на Трексън, призваваме под него Jackal King, още един Magician, два каунтера, играем покрай Ниберо. Една ланда, понеже се прави лесно играем много ексис, играем Time Fredor, играем и тази карта Side Deck е Searchable, всички плащи на мегано в ръката.
Хуйте най-хмели. Една Селин, шаутаут за Васко, Шпендон шеф, шаутаут за Трив Гейминг на мата, една Селин. Има ли нужда обяснявам, че ще играе тази карта? Няма нужда обяснявам, че ще играе тази карта. Тази карта е силна. Той са ни никой. Ще играем един такъв, ако сме си 17 повтори, дал сме Драгун, да може да откриваме. Играем най-силни, знам. Най-силния. По-хуй е Драгун без бръкове. Играем тоя. Той е слаб. Произведение на края на хода и добавя пендон карта. Просто призоваваме тоя. Призоваваме редула. Правим ги. Перфектно. Имаме фол, имаме лиги, имаме моста, който се минава трудно. It's perfect. Това да играем 15 000 лево 4 екстендера, тъй че се прави така. Така се прави. Така се прави. Понякога не го правим. А и същото да, и Time to Trigger the One, 10 добавяме гама. Един торнадо драго понижи свирен, един абис долар понижи свирен, една бълбуска, ако сме бръкнали, и противника ще бръкне. Да. Те, че ние решаваме кой бръква, един такъв, защото взе че го трябва да играят по-лес. Никой не играе по това. Това че 13 евра за 10 не е важно. Това е друго въпрос. Така, да се знае малко място. Не си купил. От така най-силната карта в играта. Най-силната карта в играта. Сайдек. Тригами. Става за втори, става за първи. Let's go. Лава голема. Просто си махме нормално самолител дека и сме готови. Оставяме един жокер и го теглим, ако се го добавим. Да, сега карта. Ако стеглим жокер, това сме стегли просто най-силната пендон карта и карта, в която беме опонента. Просто някой ни казва, играе комбо. Аз не казвам, не играеш комбо, играеш лава горе. Играеш Бърн Турбо. Да, тази карта печели всичко. Един панкратъл, понеже става и за контрол, става и за комбо, за всичко става. Да правя ръката си, няма лъжа. 3D всеки, дъжд папагала, шаут-аут папагала. Един електривурт, дъжд папагала, шаут-аут папагала. И търца хила, защото като не първият резолвнем, печелим. Изобщо не сложиш, понеже нямам друга хубава гойнствена карта в сайт, нали? Не е това причината, просто тази карта е силна, е американска. Шаут-аут на Манучи взех от него. Шаут-аут на Манучи ми направи хубавите рим протектори. Съжалявам, че в момента не сменя него комата, но просто няма как на друг да използваме. И да, дека е много забавен, пробва го много интернет, прави средно 2-3 дистръпшена, понякога може да направи 15 васко видеа. Така е. И дека не е особено скъп, смятам, че цената си е напълно адекватна. Напълно може да минете без лампа, може да сложите примерно на SofaCord, кажи го да е линка, да, SofaCord линка. Може да минете без това, защото не е толкова силен, просто може да вадите BC Redor, примерно, или някакви други сизи. Без Селина може да минете, ама вие стилни ще намерите тази карта. Защото тази карта не е толкова скъп, колкото рядка. Аз познавам пендом шефа, Васко, шефа на пендомите, шефа на пендомите и от него се взех. Шаут-аут за Васко, обичам го, в момента той е зад камера. Васко, обърни камерата към мен. Здрасте. Не знам къде е бутона. Така е, маняк! Така обръщаш. И да, той мисля, че стана бавно. Мисля, че стана ясно. Електромай. Драго, няма да му шаут-аут, защото играе тъпдек. Обвинявам кръв, че не мощна по време да клипа. И той е. Добре.